Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул. Това е полимерна мивка за баня от серията Пирамида. Тя е за монтаж върху плот. В случая сме поставили просто така, за да може да добиете представа. Комбинирали сме я с правоъгълен клик сифон, който е поставен в отвора, както и с смесител с издължено тяло, който е пак с правоъгълна форма, така че да може да пасва на дизайна на умивалника. Освен това, смесителят е с издължено тяло, така че да може чучурът на смесителя да минава над нивото на коритото и водата да се стича свободно, както и да се ползва така, че да не се изгървате, да е възможно най-лесно. Самият смесител пък в случая е с аератор за свободно течаща вода. Виждате колко е интересен, ръкохватката е странична. Мивката е доста удобна, тъй като е с размери 50 на 40 см. Коритото е голямо, удобно и функционално. В същото време не заема чак толкова място на плота, на който ще бъде поставена. С оглед на това, че долният край, виждате как е скосен, така че може да бъде поставена и на малък плот, така че самият плот да не отнема пространство в банята. Казваме го, тъй като често плотовете са проблемни от гледна точка на това, че близо до тях има отваряеми врати. И е от голямо значение какъв ще бъде размера на мивката и как позволява да бъде монтирана, така че да бъде спестено място. Мивката е изработена от полимер бетон, един изключително здрав материал, който превъзхожда по всички критерии порцелановите умивалници, което е прави още по-добър избор за монтажа и дори на най-претенциозната баня. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.